Микробиологичната лаборатория на Алина е най-голямата и модерна в югоизточна България. За повече от 2 десетилетия тя е обновена многократно и разполага не само с най-съвременно оборудване, но и с изключително компетентен екип. Той се ръководи от доцент доктор Сашка Михайлова. Лабораторията е и база за специализация на млади лекари. Доцент Михайлова, всички свързваме микробиологичното изследване с добре познатите гърлен секрет и антибиограма. Но какви други анализи се извършват тук и какво е тяхното значение за пациентите? В микробиологичната лаборатория на Алина се извършват изследвания на проби от всички органи и системи на човешкото тяло. Инфекциите на горните дихателни пътища са най-чести през студените месеци. Затова нашите анализи на секрети от респираторния тракт са най-популярни сред хората. Други проби, които постъпват в лабораторията, са свързани с инфекции на урогениталния и стомашно-чревния тракт. Такива са урина, различни секрети, фецес. От половата и от храносмилателната система имаме и висок процент на профилактични изследвания. С какво оборудване разполага лаборатория Алина? За да сме сигурни в резултатите, които даваме на пациентите и лекарите, ние създаваме най-подходящи условия за култивиране на бактериите и гъбичките. Това постигаме чрез широк спектър от хранителни среди и термостати с различни температурни и газови режими. Разполагаме и с апарати за проследяване на микробен растеж в реално време. Такъв е анализаторът за урини, който за 3 часа ни дава информация за пробите, които са стерилни. От същата група е и апаратът за хемокултури, една система за непрекъснат 24-часов мониторинг. Има ли апаратура, която е единствена за тази част на страната? Да. Единствени в югоизточна България използваме Малдитов мас-спектрометър за разпознаване на бактерии и гъбички. Апаратът изследва белтъците на микробните клетки чрез иновативна технология, която е на разположение през последните няколко години. С него видовата диагностика е много по-бърза в сравнение с традиционните методи, които са на разположение в повечето микробиологични лаборатории в страната. Само за няколко минути се извършва паралелен анализ на 96 проби. Апаратът осигурява и изключително високо ниво на достоверност. Последната версия на софтуера разграничава повече от 5000 бактерии и гъбички и повече от 17 000 техни разновидности. Качеството на работа на една микробиологична лаборатория се определя от възможностите й за доказване на голям брой видове микроорганизми. Ние постигаме това най-високо качество с апарата Малдитов МС. Потвърждение на казаното от мен е оценката на нашата диагностика от престижната немска институция Instant, която ни сертифицира ежегодно. Вашите изследвания имат голямо значение за определяне на правилното лечение при бактериални инфекции. Защо е важно първо да се изследваме и после да посегнем към антибиотиците? Преди да посегне към антибиотика, пациентът трябва да има доказана бактериална инфекция. Само микробиологичната лаборатория може да даде тази информация. Затова ние правим посявка, откриваме причинителя и изработваме антибиограма. Така откриваме кои са потенциално активните антибиотици. Липсата на микробен растеж и откриването само на нормални бактерии също е полезен резултат. То ни насочва към търсене на други групи микроорганизми, например вируси, или към търсене на други неинфекциозни причини за здравния проблем. Негативният резултат обикновено изключва и нуждата от антибиотик. Вие сте база за специализация на млади лекари и обучение на студенти. С кои висши учебни заведения си сътрудничите и по кои специалности?
За да осигуряваме надеждна диагностика, трябва да разполагаме с добре подготвени кадри. В микробиологичната лаборатория на Централ Парк работят 3 лекари-микробиолози, които са подпомогнати от биолози и биотехнолози. Има и лекар, който специализира микробиология и във връзка с това си сътрудничим с Медицинския университет София. Студенти от различни специалности, бъдещи лекари, медицински сестри, акушерки, помощник фармацевти, лекарски асистенти и биотехнолози от Университет професор доктор Асен Златаров Бургас използват базата на Лина за практическо обучение. Микробиологичната лаборатория е ситуирана в централата на Лина в Бургас, която се намира на булевард Даме Груев, номер 4, етаж 2.